Помилостта на Шрила Прабхупада, нека да чуем един отказ от неговата прекрасна книга «Кришна изворът на вечно наслаждение». Трансценденталните избавления на Бога са толкова могъщи, че просто чрез слушане, четене и помнене, със сигурност човек ще бъде пренесен в духовния свят, което обикновено е много трудно да се постигне. Описанията на забавленията на Бога са толкова привлекателни, че автоматично ни карат да ги изучаваме отново и отново, и колкото повече изучаваме забавленията на Бога, толкова повече се привързваме към Него. Благодарение на тази привързаност към Кришна, ние се пренасяме в Неговата обител, Голока Вриндавана. И понеже се пренасяме в Неговата обител, Голока Вриндавана, сега се намираме в Виласа Вана, близо до езерото Вилачо Кунда. Това се намира малко преди храмът на Удава, когато се обикаля хълма Говардана. Там вече няма гора, има само полета и това е на около 500 метра от пътят на Парикрама, който обикаля хълма. Често Рада и Кришна са почивали заедно на това място, говорили са си с часове на брега на Кундата. Сега там има каменна скамейка, напомняща за тези забавления. Веднъж в един пролетен ден Рада и Кришна се уговорили да се срещнат на Сураби Кунда и за да не привличат внимание, Кришна трябвало да дойде от юг, а Шимати Радарани с една своя прислужница от север. Кришна дошъл на време, но Шимати Радарани я нямало. Той си помислил: нищо страшно, момичетата понякога закъсняват. Но времето минавало, Кришна станал нетърпелив. В един момент взел да се притеснява за безопасността на Шимати Радарани. Той бил чувал слухове, че Камса е чул за умопомрачителната красота на Шимати Радарани и правил планове да я отвлече и отведе в Матура. Кришна си помислил: не мога да чакам повече, ще я потърся. Шимати Радарани всъщност била тръгнала да заобиколи през Виласа Вана, а в тази гора имало много, много красиви цветя, които Шимати Радарани събрала за Кришна, но докато беряла цветя, тя се загубила едното украшение с звънчетата за глезена. Тя го тръсила из цялата гора. Шимати Радарани е принцеса и има много такива украшения с звънчета в своя дом в Варшана, но тя много харесвала това, понеже Кришна го бил подарил по много специален случай. То представлявало златна веришка, изключително прецизно изработена, с скъпоценни камъни и златни звънчета. Шимати Радарани била решителна да намери украшението. Дори взела да го вика по име, понеже всичко в духовния свят е личностно. Тя викала: Ратна Гопура! Ратна Гопура! Къде си? В този момент Кришна вървял и чул гласа й и се затичал. Той видял Шимати Радарани и нейната прислужничка, които търсили нещо и очите им били в земята. Шимати Радарани била толкова потопена в търсене, че дори не забелязала Кришна, докато не се натъкнала на неговите лотосови нозе. Тя вдигнала погледа си и казала: О, Шиам, аз толкова се радвам, че дойде. Кришна бил леко притеснен и попитал: какво търсиш, Раде? Шимати Радарани казала: загубих си едното от най-любимите украшения и искам да го намеря. Кришна се огледал и казал: изглежда, тук го няма. Нека да отидем на Рада Кунда и да поръчаме още едно украшение вместо загубеното. Шимати Радарани казва: в никакъв случай. Аз няма да оставя моето скъпо украшение в тази гора. Кришна опитал пак: Раде, хайде да го потърсим друг път. Но когато Шимати Радарани се намръщила, Кришна се предал: добре, аз ще ти помогна да го намериш. Кришна хванала Шимати Радарани за ръката и започнали да търсят изхрастите по дърветата навсякъде, но не го намерили. Рада накрая пуснала ръката на Кришна и посочила: ти потърси в цветната градина зад езерото, а аз ще потърся в гората още веднъж. Но Кришна губил търпение. Той искал по-бързо да свърши тази история с загубеното украшение. Докато Кришна търсил в цветната градина, той е попаднал на прекрасна лиана на желанията. Това пък сега какво е? И лияни ли има такива, които изпълняват желания? Да.
освен калпа, врихша дървета, има и лияни, които изпълняват желанията. И тази прекрасна лияна била украсена с много хубави цветя. Те били невероятно ароматни. Кришна отрязва част от лияната и направил цветно украшение. След това извикал: «Ей, Раде, виж това!» Той изтичал и сложил украшението на глезена й. Шимати Радарани очаквала да види загубилото си украшение, но когато видяла цветната лияна, въобще не се е впечатлила. Тя се скарала на Кришна: «Защо не търсиш скъпоценното ми украшение, а се занимаваш с някакви цветя?» Кришна отишъл до езерото и взел да мисли. Тя е толкова потопена в това украшение, целият ден ще изглежда загубен. Аз трябва да помисля някакъв по-добър план. Той си взел флейтата и изкопал дупка в земята и започнал да се моли на майката земя. Всички се молят на Кришна, а Кришна се взел да се моли на земята. «Моя скъпа майко земя, моля те, веднага върни украшението на моята любима». И представете си какво се случило. Тъкмо Кришна казал това и дупката, която Кришна изкопал със своята флейта, се запълнила догоре с украшения, с звънчета за нозе, някои от които били от същия вид загубен от Шимати Радарани. Някои украшения пък били даже още по-хубави и още по-богато инкрустирани с скъпоценни камъни и злато. Кришна пак извикал: «Виж, Раде, аз го намерих!» Шимати Радарани се затичала със своята приятелка там, където Кришна стоял на колене. Шимати Радарани и приятелката й погледнали земята и зяпнали от удивление. Тя загубила дар слово. Кришна не рискувал, затова взел и избрал най-подходящото украшение и гласът му се разнесъл из цялата гора. «Той е тук!» Всички животни погледнали в посока на Кришна. Шимати Радарани попитала: «Кришна, а откъде се взеха всички ти останали украшения?» Кришна се усмихнал: «Моя скъпа Шимати Радарани, от постоянното докосване до твоите лотосови нозе, загубеното украшение стана скъпоценен камък Чинтамани, философски камък, и превърна земята, където докосваше, в милиони украшения за нозе». И след това се пошегувал: «Ако не го сложиш, цяла Вриндавана ще бъде наводнена от такива украшения». Шимати Радарани се усмихнала за първи път този ден. Тя върнала украшението обратно на Кришна и много изящно стъпила напред и казала: «По-добре си го постави, за да не пада повече». Кришна го взел от ръцете на Шимати Радарани и много внимателно и здраво го поставил на глезена, за да не пада. Кришна го правил много бавно, без да бърза, за да удължи докосването до лотосовите и нозе. Някои вашнави казват, че около Виласа Саровара, езерото, все още могат да се намерят много украшения за нозе с златни звънчета. Обаче те доплуват също така. Тези украшения могат да намерят само тези, които имат дълбока, непоколебима вяра в Божествената двойка Рада и Кришна. Ние всички искаме това. Това е нашия билет обратно в къщи. Как да постигнем тази вяра? Святите личности казват: всички загубени вещи могат лесно да се намерят в Виласа Вана. Дори души, загубили своето вечно положение на слуги на Кришна, каквито сме ние, могат да го намерят по милостта на тази гора и на святото име. Вау! Тази лила продължава и до ден днешен в непроявено състояние. Трябва да желаем да получим тези духовни очи, за да видим тези забавления, защото нищо не може да се сравни с тях. Можем да получим тези очи по милостта на Гуру и на Шила Прабхупада. Те никога няма да ни подведат. И нека да завършим с думите на Наротам Дас Такура: «О, Господаре на живота ми, тази душа отправя апел към Теб. О, Говинда! О, Луна на Гокула! О, извор на цялото трансцендентално блаженство! О, любим на гопите! Моля Те, хвърли своя поглед върху мен! О, Господаре мой, Ти си океан от милост! Моля Те, дай ми съкровището на служенето на Твоите лотосови нозе. Слушането на Твоята изключително благоприятна слава е най-големия нектар за ушите ми. Ако дариш милостта си, тогава каква трудна задача не може да бъде изпълнена». Шила Наротам Дас Такура Ки Джай.
Шила Прабхупада ки джай, Гаур Примананде, Хари Харибол.